Днешната тема ще бъде Wyatt 6. Точно така, Wyatt 6. Най-накрая Wyatt 6 се появиха в първична сила, в WWE, в официалните шоута и така, както и да е. Ако искате да разберете повече за моето мнение, за всичко, което мисля, дали ще работят на ринга, останете с мен в това видео. Аз съм Бари и днес започваме да говорим за Wyatt 6. Както видях доста хора, които искаха да направя видео за Wyatt 6 в YouTube канала, така че ще направя. Заслужихте го, определено. Wyatt 6. Знаем за какво става въпрос. Това е стейбъл, който е реализиран от братът на Брей Уайат, Уиндъм Ротунда, Тейлър Ротунда, или по-скоро както ние го знаем, като Бо Далас или Uncle Howdy. Който е гледал документалния филм за Брей Уайат, Брей Уайат Becoming Immortal, знае, че нещо се готи от самата федерация от доста време насам, от доста месеци. През последните 2 или 3 месеца, всъщност да, откакто беше първична сила след Catch Mania, доста силна година между другото за WWE, бих казал, видяхме QR кодове, които започнаха много странно и сега всъщност имам цялата представа на това, всъщност, че самите неща, които са правени, всъщност са правени на касета. Нали, ще ви кажа защо. Имаше QR кодове, които така бяха доста интересни. Пускаха различни видеа, крипи видеа, нали, доста страшни видеа от типа на нали, изгубени души, булка и така нататък. Доста интересно, нали, доста интересно като цяло. Имаше добри заглавия, имаше сайтове с информация за самите герои, самите образи, които ще участват в този стейбъл, защото все пак ние знаем, че Uncle Howdy всъщност е Тейлър Ротунда или Бо Далас и не знаем обаче кои ще участват в този стейбъл, нали, предполагаше се, но да. На 17 юни 2024 първична сила след Clash of the Castle, официално след мейн евента на първична сила, след едно доста така загатване, имахме дори часовник, който отброява дните и часовете и минутите за тяхното появяване и ни беше обещано масикър, или по-точно убийство, да го кажем, или унищожение, така да го кажем. В смисъл, идеите на Брей Уайат винаги са били свързани с разбиването на света, нали, Destroy the World и така нататък. Така че това го имаме втълпено, което е, нали, много интересно. На 17 юни, веднага след като Джей Усо спечели своя Money in the Bank Qualifying матч, появиха се Wyatt 6. Точно така. Появиха се Wyatt 6. Отвори се вратата, загаснаха светлините, отвори се вратата, която беше вратата, когато Брей Уайат се появи преди около 2 години на Extreme Rules 2022. Наистина много епично завръщане и до ден днешен. За съжаление, Брей вече не е сред нас и доста се опасяваха как това нещо ще работи. Но WWE успяха да отговорят на доста очаквания, доста отговори. Все пак имаме още доста въпроси, нали, относно самия стейбъл и самите образи, как ще работят. Но да. Първо се появи Ники Крос, която буквално пълзеше, нали, под образа на Аби the Witch. Интересен е начинът, по който правят нещата, защото маските, които са изработени, наистина е вложено адски много усилия, адски много труд в тях. И наистина много ми харесва това. Опрямо го заслужават. Появи се Ники Крос. След това показаха кадри какво се случва всъщност зад кулисите. Или по-точно зад вратата. Видяхме няколко, които са буквално пречукани. И видяхме един тип с заешка маска, който едва ли не е Рамли Рабит. И всъщност това е Ерик Роман. Така ни беше потвърден и следващия член
като членовете на стейбъл, разбира се, трябваше да бъдат потвърдени, като Ники Крос, която е Аби the Witch, Ерик Ролан, който е Рамлин Рабит, Декстер Лумис, който е Mercy the Buzzard, или който е гледал документалния филм на Брей Уайт, всъщност така, това всъщност е Уейман Мърси, един от любимите персонажи на Уиндъм, и за това всъщност той използва това като образ в Firefly Funhouse. И разбира се Huskus the Pig Boy, който е Джо Гейси. За Джо Гейси по принцип не бях гледал толкова много, тъй като не следях толкова NXT, но Джо Гейси наистина ми е правил впечатление с това, че доста го коментират, сравняваха го с работата на Брей Уайт, казваха, че е доста подходящ да работи с Брей Уайт и така нататък. Така че да, определено ще видим какво предстои за Джо Гейси, интересно ми е. И разбира се, имаме лидерът на техния стейбъл, именно на Wyatt Six, а именно братът на Брей Уайт, Бог Даллас. Неговото завръщане беше супер епично. Някои се притесняваха, че публиката, която е в тогавашния град, няма да реагира особено на завръщането на Wyatt Six, за дебюта им, така го кажем. Но определено реагираха и имаше много хайп. Много хайп, наистина. И се радвам, че по този начин реагираха хората. Заслужаваше си. Определено. Та беше обещано унищожение, убийства, кървища и така нататък. И наистина ги получихме. Имахме Чад Гейбъл, който беше така потвърден като единствената жертва на Wyatt Six. Някои се шегуваха, че буквално е мъртъв и така нататък. Въпросът е, тук е много интересен, защото ще бъдат ли вкарани свръхестествени елементи или не? Или ще имаме тотални серийни убийци, плюс крипи елементи от хорър филми и така нататък? И как тези неща ще работят на ринга? Та, вече имаме и отговора, нямаме свръхестествени елементи, тъй като Чад Гейбъл се появи в първична сила и не беше като зомби. Както някои спекулираха, очевидно, че Чад Гейбъл ще се появи като зомби. Интересен е и похватът в SmackDown, тъй като Ник Алдис беше казал, че са направили доста силна охрана, която да ползва, за да може Wyatt Six да не пробият охраната в SmackDown. Така че, да. Също така има нападения на хора като Пат Макафи по време на неговото шоу, The Pat McAfee Show в YouTube, което е спортно шоу, в което говори за футбол, предполагам и за кетч и за други неща, които го вълнуват. Разбира се, не го гледам толкова, но имахме нападение от Wyatt Six, имахме хакване и така нататък, беше доста интересно. Макафи каза, че никой не го е нападнал и просто изгасна тока, но после показахме други работи. Като цяло WWE върви в една доста добра посока и това ме кара да си мисля, че нещата ще работят. Първо, че отиваме към Netflix ерата, където вече ни е обещано, че ще имаме доста нецензурни сегменти, нали? И доста кръв, така че да, смисъл няма какво да не кажа, че определено съм хайпнат. Като цял проект в момента бих казал, че най-добрият, който съм гледал от години насам. Като включим това, че и CM Punk се завърна в WWE, но да. Сега, да говорим за Wyatt Six. Сега, хората се притесняват. Казаха си, добре, направиха уникален дебют. Страхотен дебют, нали, наистина добър дебют. Как обаче ще работят тези неща на ринга? Как обаче ще продължи от тук нататък? Как ще привлече вниманието на останалите фенове, на кажуалите, на тези, които гледат кетча заради самия кетч, нали, защото има няколко типа фенове, които гледат кетча, както знаем. Такива, които се интересуват най-вече от качеството на мачовете, такива, които се интересуват от образите и такива, които се интересуват от всичко по-равно. Аз съм тези, които се интересуват от всичко по-равно. Но за мен са най-важни според мен образите. Разбира се. И сторителинга, което очевидната причина WWE да се промени в много добра посока, което е много похвално. Сега, как тези неща ще работят на ринга? Миналата вечер в първична сила буквално ни беше показано как ще работи на ринга. Та, както някои казаха, ще има свръхестествени елементи, то няма да работи, това ще фейлне и така нататък. Ами, пичове, няма такова нещо. Абсолютно няма такова нещо, защото имахме касетка от доброто старо време,
Наистина много креативен похват, да използват касетка, чрез която да покажат емоциите на тези образи, на тези хора, на това, че всъщност те са хора. Миналата вечер имахме първата касетка. Не знам дали ще има още касетки за останалите кетчисти в стейбъла, да кажем, но имахме първата касетка, която беше наистина епична. На първата касетка виждаме, че Uncle Howdy говори с някого, също говори с себе си. Няма да задълбавам толкова, говори с себе си и виждаме един доста добър похват. А този похват е именно, че акцентират върху човешките черти на стейбъла. Така че за тези, които се притесняват как тези хора ще работят на ринга, те вече ги правят да са човешки същества, в смисъл в този начин. Очевидно WWE са си взели поука за грешките, които са правили с Брей Уайт като образи, защото при Брей Уайт нещата наистина работеха, нали, да кажем The Fiend, но имаше доста критици на неговите мачове. Та хората казваха как ще работят тези неща при подобни образи и как ще се бият с тези маски, ще се бият. Това също не е точно отговор, който не мога да дам, но отговор определено, което ми е интересно в положителна посока, е, че тези хора ще работят на ринга. Абсолютно смятам, че ще работят на ринга. От сега правят човешките им черти и ми харесва. Адски много ми харесва. Нямам търпение да разбера какво следва за Wyatt Six, дали е вражда с Чад Гейбъл, официална вражда, тъй като те просто го нападнаха и самия Чад Гейбъл се класира за Money in the Bank, нещо, което така не можах да предвида, ако трябва да съм честен, но да, стана, беше супер и сега Money in the Bank е също доста интересен турнир, за който ще говоря в някое друго видео, като prediction, но това е моето мнение за Wyatt Six, така че да. Бо Далас буквално направи най-доброто си промо, така го кажем, най-добрата си актьорска игра, показа най-добрата си актьорска игра. И защото не просто беше актьорска игра, а защото цялото това нещо, което направиха с касетката и с разговора между тях двамата, беше като някакво интервю, се доближава до реалността. Това винаги бил проблем при Брей. Нещата не се доближават при реалността. Когато се стигне, примерно да кажем, червениците ми и така нататък, и до мачовете на ринга, и хората винаги са критикували тези неща. Казвали, че са булшит и така нататък. И Винс очевидно не е успял да направи нещата, които са искани да направят. Самия Брей, предполагам, дори не е искал да се вкарат толкова свръхестествени елементи в тези образи, тъй като The Fiend образа всъщност беше образ, който трябва да смачка опонентите, които са развалили характера и кариерата на Брей Уайт. Но за това не ми се говори в момента. Сега, кой е шестия член? Наистина ли ще има 6 член или просто е Wyatt Six, защото искат все пак да е допринасяне към наследството на Брей Уайт. Друго, което ми хареса, е, че загаднаха в въпросите, когато Uncle Howdy попита: не се ли притесняваш, че ти разваляш, нали, наследството на Брей Уайт, наследството на брат си? При което той просто каза, наистина човешки отговор, каза: аз искам да работя с брат си от години, смисъл, аз винаги съм искал да работя с брат си, да бъда като него. Винаги си искал да бъда него. Определено мога да кажа, че Тейлър Ротунда, Uncle Howdy, Бо Далас е любими ми акт в момента в WWE. До сега ми беше Дрю Макинтайр и CM Punk, след това останалите неща, да кажем Лив Морган Revenge Tour, Bloodline историите и така нататък, но определено най-любимият ми акт в момента е Uncle Howdy и Тейлър Ротунда. Нещо, за което нямах търпение да говоря. Наистина нямах търпение да говоря. Така че няма да ви оставам толкова много време да говоря за стейбъла, така че ще ви оставам и ще ви кажа, че имам добри чувства към Wyatt Six. Така че да. Това беше от мен. Аз съм Барион БГ. Ако ви е харесало това видео и искате още такива, може да се абонирате за канала, да цъкнете към маката известия и чао! До следващия път!